Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод на Roblox, където ще играме една мини-игра, която искахте адски много. А както виждате, ето там пише Bed Wars. Точно така. По принцип в Майнкрафта не знам защо Bed Wars ми е малко по-сух вече. И затова видях, че в Roblox го има и знаех, че вие го искате адски много. И затова с монстъра решихме да играем Bed Wars тук в Roblox. А ако искате това нещо да се превърне в поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня и че днес от 16:00 съм нажила Facebook страницата ми, където ще цъкаме GTA 5 онлайн, предполагам 5M някакви мини-игри като Busted или Зомбитата, може и Deathmatch-а. И накрая, разбира се, най-вероятно ще приключим само с ролплея. Така че не изпускайте днешният лайв, ще се готвим за аукциона, защото времето свършва. А сега ви пожелавам приятно гледане. Абе, защо героя ми е такъв, бе? Ужас! Но се къде си, трябва да ти покажа как ми изглежда героя без глави. Да, виж и моя. А, за тебе съм. Се погледни, бе. Героят ти без глави е като моля. Нали? Целта. Ио. Да, аз го сложих заради устата. Чакай, ела да ти дам инвайт. Пратих ти инвайт. Приели? Приех. Добре. Паши, чакай, е само че... Bed Wars Doubles, ето тука. Готово. Почваме! Това трябва да го кът, на което го направиш току-що. Спираме се отвори. На ние сме зелени просто. Добре. Ами... Само мечо ли ще има или ще може да си правим лук и тем подобни работи? А, виж как ще имаме. Глед какво правя, глед, Знам. Майко, значи, за да ги убием завинаги трябва да им шубим леглото преди това. А ние трябва да си пазим нашето легло. Виж са, тим, виж тука има генератор. Дропва неща. Да, мога да купувам блокчета. А е точно Майнкрафт. Купих блокчета. За апгрейд. За обгради нищо. Леглото. А, при мен няма нищо в тия. Да пък. Ма как строиш? Брат, строят към нас. Идват жълтите. Е така, лесно сме, рак строят. Брат, ама тука са. Как строиш? Как си мъскай! А, респалмам се с 2-3. Няма да ми кажа. Чупат ни леглото. Убих го. Ама, Вася, аз не мога да строя. Трябва да купиш, бе, човек. Пази го, пази го, пази го. Ма аз нямам в шопа, нищо нямам. Няма как да нямаш. Няма нищо, само сиви квадрати. Еми, монстър е да ти... Ти купувай, аз ще пазя. Пляс. Браво, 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 така. Стой! Моля да ми дропнеш айра, на който имаш. Мога ти помогна с нищо. Айра, на който имаш. Как се дропва? Е, и фърляш. Мерси. Где ли си хора? Да, нямам нищо. Омага, трябва да го фърлям с кил. Добре, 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 спри, стига. Така. Где ли си хора? Гледам. Монстъра, нямаш нищо, защото цъка шеф, трябва да цъкне шеф. А, така може. Ти си толкова бавно развиваш, че да не коментирам. Така може. Да, така може. Значи има нещо гнило. Брат, кой го слага на F вече, бе? 20. Абе, знаеш, че на тях май им щупиха леглото. И ги убихме. Значи, 8, айран е 16... Добре, давай да ходим да убием тия до нас. Стой да си купя брони. Има брони? Да, има брони. Armor Protection, всеки работи тука. Стой! Стига си мики, Симон. Малко... Има и по-хубав. Емералди. А, диаманти ти трябва тука. Тука ти трябва диаманти. Айрон. Ама ние това трябва да го подобрим, бе, човек. Как се подобрява? Абе, някой май тука чупи нещо. Не. Е, да, ларм. Добре. Как можем да подобрим... Представа си няма. Яс. Ми аз ще фармя желязо да си купа броня. Това другото... Има лък. Мога да взема лък. Купувам. Добре, купи лък, че аз не мога да стрелям по принцип много добре в такива игри, така че ти ще... Чакай, мръдни, добре, взех. Добре, добре, взимай там. Готово. Но наистина си няма представяш откъде се взимат диаманти. Iron Sword трябва да си взем. 70 айрон и отиваме да се бием. Ела, бързо. Там и броня да си вземеш, чакай ме. Бе, каква броня, бе? Няма брони, бе, човек. А, това какво е според тебе? 60 айрон. Ама ако умреш, май ги губиш, не знам. Не знам, купувам си броня за съпотан. Виж, там има буст! Даймонд! Човек, има диаманти, да си подобрим генератора. Стой, не ме интересува. Искам да имам диаманти. Къде го видя? Пази се! Монстър е?
ти си тъпак. Actually, не, играта е малумна. Играта е счупена. Добре, Зек, дай му генератор. Вече трябва да има диаманти. Нали? Вече ми дава Iron броня. Що му съм си купил? А като си купиш едно нещо, вече може да купиш подобрената му версия. Трябва да събираме обаче. Трябва чакай. Да го давай, давай. Това диаманта струва само да го подобрим. Добре, Зек, това. По-бърз. Generation. Браво, браво, браво. Добре. Спауна с още едно, отивам да го взема и него. Добре, отивай, отивай, сега ще фармя тук. И накрая ще почва да ни даме емералди. Така. След 9 секунди. Това е точно като в Майнкрафт, аз запас се хвърля на него. Чакай, ще им щупа леглото! Ако не е щупено вече. Щупено е, yeah, добре. Вече, вече, ох, Iron Sword да струва 70, добре. Превземам дай, го. Дай. Виждам едно легло. Отивам да щупя сино легло. Никой не гледа. Бързо. Щупих им леглото. Браво. Айде. Се. Взимам железен меч и отивам я за чупане. Брат, тука Bed Wars съм много повече ми харесват на Майнкрафта. Брат, аз не мога да играя и двете, така че не ми харесва и нито едно от двете. Браво, браво. Чудесна работа. Вземи диамант, ако има. Някъде. Отсреща на тебе човек. Само ние имаме легло. Diamond генератор. Вземи го. 5 диаманта взех, взех 5 диаманта. Браво, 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 сега го апгрейдвам и ще почваме да имаме емералди. Гай, сега какво става, брат, пълна лудница. Не, not enough. Та почна да дава желязо вече. Ай, мостре, трябва ми да дадеш диамантите! Гони ме, човек, помощ! Стой! Да остава диамантите, да ги покарча. Да, оцелих го! Браво! Оцелих го! Купих бедал арма, вот. Мостре, помощ! Уби го! Уби го! Нямам регенерация обаче, дай ми диамантите бързо! Бързо хвърли диамантите, бе! Добре, бе, набе! Добре, трябва да хвърлям така, не работи ниче. Добре, браво. Стой. Нямам диаманти за това. Ще сложим армор или демидж бонус? Демидж. Добре. Супер. Няма да си взимам лок, защото не мога да го ползвам. Има ли смисъл да взимам? Bulletproof, керамика. Нямаме пари, стой. Ти взели си броня? Взел съм си, не биеш. Добре, супер. Чакай. Добре, отивам на лов за нещо. Защото нямам твърде много хуби неща от мен. Вземи диамантите преди това. Къде да ги човек взема, аз вече тръгнах. Ти ги изтърва. Не бе, дропнах ти ги на теб. Не, за други говорех, добре. Купих си броня и аз. Отивам за тя, които виждам. Тук има едни диаманти. 70. Давай, мой. Готово, подобрих си го. Трябва да си гледаме това. 5 диаманта, 6 диаманта. Чай си купя стрели. Фармя диаманти. Добре, върни се. Чакай, не се притесняй. Никой не ме напада в мен. Има фаербол, човек! Струва 90 айран, ще си купя фаербол. След 10 секунди идвам. Така, добре. А чакай, това чупи ли се? А това не се чупи между другото, не знам как да го щупа. Аз имам генераторите, аз имам тук диаманта. Има един. Айде. 4 диаманта, бързо носи. Колко имаш? Идвам 7. Супер, ще апгрейднем още повече да спаунва. Добре, GG. Покупай, никой не ме гони, не се притесняй. Yourself destroyed. Браво, щупил си някакво легло. Yourself. Не бе, това е някакъв, не yours, в смисъл някакъв, ага. Някакъв ран, това му името просто. Да, ясно. Още диаманти. Да, взимай ги, идвай насам. 8 диаманта. Право, идвай. 9 диаманта. Да ти... Идвай бе, човек, нямаме време за губене, трябва да ги убием, че и те ще се нафармят. Чакай всъщност. Не мога човек. Да бъда. Между нас има хора. Какви хора бе, това съм аз бе! Хвърли ми диамантите! Да, на. Мали! Да, буквално не може да видя дали си тъмнозелен и си викам, че си жълт. Добре, трябват ми още 7 диаманта. Зара... Идва човек! Чакай! Стой, бързо! Гледай за човека! Добре, къде го видя да идва? Аха, отивам. Няма да му дам да вземе диаманти, отивам да го претракам. Имам железен меч, трябва да го бия. Не ми бягай, братле, не ми бягай. Стой! Аз имам фаербол. Той лагна. Лагни ме бут. Бутна те. Лагна, да, той лагна. Оу! Оу! Са, Васе, не ми пука. Леле, за малко да оцеля. Това скапаняк. Той не знам от какво разстояние ме удари нещастника. Не бе! Назад! Не ми пука, аз нямам нищо в мен. Нападам го. Оцелих го! Браво, ще го бутна. Пак го оцелих май.
пак. Умря ли? Да, дай малко, трябва да е малко. Бат, не знам какво чекам. Нямам повече стрели. Добре, отивам да го доубия. Не бе, не отива човек, приятеля му помага. Прецаква се. Добре, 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 добре. Трябва да фармя желязо, че всичко си изгуби. Всичко си изгуби? Е, аз нямах нищо, в смисъл. Убих го! Бронята май ти стои. Убих го! Значи, че бронята май си ти остава. Оцелен? Само ние сме. Да, бронята си ти седи, като си я купиш. И дори добре, да стой! Пази, отивам за диаманти и печелим. Айде. Аз майам, колко убийства имаш ти? Никой няма да дойде за нас. Как да видя? А, не, има още един отбор. Горе ти пише там с едни такива. Така, 100 са ни меча, един, едно убийство. Аз имам 3. Нося, човек, почваме. Емералди, вече имам емералди. Стой. Добре, браво, браво. Е, сега се нацепим на животни, отиваме да ги ръшваме. Така, готово, вече имам емералди. Браво, браво, браво. А къде ги дава емералдите? Не би трябвало да е тук. А, спаун емералдс. А, ето, даре ми един. Един емералд. Къде, къде? 20 емералда за сворд. Бе, 8 стрели са ти начи толкова. Още желязо за още стрели. Има телеперла. Мога да се телепортираме с нея. Да, видях, ама не мисля да я ползвам. Аз мисля, че ще пак като добре. За диамантите. Добре, взимай диамантите. Ляз, 4 диаманта. Връщам се. 20 емералда, човек за... Фали, бе. Олеле. Тежко ще бъде. Много тежко ще бъде. Мога да си купа за диаманти, то пък чакай. Я дозирам. Трябва ни блокчета, ние нямаме блокчета. Добре, кои легла ги има, бе? Аз не разбирам какво е това беда. Абе, човек, те половината са живи. Абе, ти знаеш, че в средата имало емералди, бе, човек. Ние от средата можем да вземем. Средата? Да, в средата. Абе, да ходим към средата, човек. В смисъл, няма да кампим през цялото време. Гери зад нас обаче. Бе, само ще тестваме една стрела да видя как се стрелва. Леле, тока ми премигна. А, свършиха ми блокчетата. Брат, какво правиш? Аз построих път, защо правиш втори? Еми да стигне до теб от тука. О, брат, ти си ненормален, помагаш им така на другите. Как им помагам? Честно ми кажи, няма никой от тука, който да идва. Само че няма материали, трябва да взема още. Взема 2 диаманта. Стрели трябва да взема. Добре, 20 стрели. А, ето е, вече пуска емералди, видях как става. Да бе, пуска. Аз сега ще взема още повече. Аз имам 3 емералда в мен. Добре. Между другото, я ми кажи, какво прави беда алармата? Активира аларма, когато някой ни чупи леглото. 12? На няколко пъти вече и не ми... Ми дава още един, още го купувам, не знам защо. Виждам хора, които... Първо да си взема броня или меч, да си взема броня. 16. Колко емералда имаш? 6. Трябва ми ги дадеш. Е, брат, ми дай. Иска да си купа броня. Каква броня, бе? Има ли броня за емералди? Да, има броня за 8 емералда, диамантена. О, аз я взимам. Стой. Не ми трябва един емералд, още и аз я взимам също. Първо тази, после тази. О! И после добре. Меч за емералди. 4 емералда, диамантен. Чакай, кирката трябва да подобрим, бе, човек. Ние сможете с железния, дървения буклук. Аз тази кирка не знам за какво ми е. А, за по-бързо чупене на леглото им. Извинявай, просто тествах, тук ще затупа малко. Така. Добре, мале, как ще се нацепим? Аз ще събирам за меча, не за друго. Е, аз вече имам почти за меча. Отиди за емералдите в центъра, бе, заеби ги тия диаманти. Добре, айде. А не, също, вземи ги. Обърках се. Не се обърка. Шест. Шест ли се? Шест, имах един в себе си. О, още едно такова умря. Колко имаш? Пет, имам шест общо. Шест общо и един... Добре ли нещо тук? Ох, още един и трябва. Ми ще изчакам, отивам да взема. А, той ето един се спавна, отивам да го взема. Добре. Бързо. Това май ще го спечели. Малко патканската, да не се бива. Ами, виж, има един жив от сините. Нашето легло, червеното и жълтото и всички други са умрели. А, да, вижда се. Там дай, хора, дай, ги, дай ги, дай ги, дай ги тия диаманти. За какво? Така, за да подобря силата, ще дигна демиджа. А не, трябва 12, армар ще дигна. На 40%. Искам още 3 емералда и...
Още 2 емералда вече и съм готов за бой. Аз кирката няма си я пипам. Аз си я пивам, за да чупя леглата. А тя е 20 айрон, добре, взимам си я начин. Ще е хубаво да си таковаш. Какво да си таковам? Между другото, на first или third person си биеш? На first? А, добре, викам да не си на third. Айде, готов съм. Взимам, чакай. Емералдения меч. Сега идвам аз. И аз ще взема емералдения меч. И ще убием тея тука. Не знам кои са. Те са обрали... 40 емералда за тази броня. Имай предвид, че и те са бая нацепени. Не сме единствените. Айде, то ясно. Между другото има zip incline за 3 емералда, което означава, че няма да си изгубиш работите. Това... Идвам. Ева се. Да. Човек ли идва? Един идва отстрани. О, да. Човек идва. Тежко човек идва. Оцелих го. Браво. Аз го оцелих. На малко е. На един удар е. Бих го ръшнал, ама ме страх. Оцелих! Айде бе, пак! Не го предикнах, пак! Дале! Брат, смея ли да го ръшна? Прикривай ме! Давай! Бой! Брат, обоцели го, аре бе! Убивам го, ама той... Какво става? Защо е толкова голям той, бе? Го бих... Чекай, един път не го пропусах. Толкова не спаме го, пребивах го и нищо не му става. What the fuck е то? Това е нещо тежко се бронирал. Ама той беше с някакви различни неща. Не знам какво стана, ама... Пак. Сега трябва да се събирам отново за меча. А то лети как? Бронете, нали се запазва? А то защо лети? Балон! Балоните могат балони, да летиш! Балони, балони за емералди. Два емералда, май мисля, че беше балон долу. Да, два емералда балон. Искаш да вземе телеперла и да се телепортираме до тях, аз имам една. Добре, аз имам. Ама ще ми трябва да изчакаш да си купа поне железен меч. Добре, аз имам диаманта на братва, диаманта на Кирк. Така е, диаманта на братва. 5 диаманта. Чай да махнем стрелите. Така. Да купя още стрели. Взели диаманти? Взех 5. 5, добре, трябва ни още. Мога ли да... Не, breaking speed да го подобрям ли всъщност? Не. Трябва да подобриме... Damager. Ярмара. Някой ни гърми! Бомбардират ни! Се случва! Да. Стреляй я! Нямам стрели пак. Брат, знаеш какво? Пази тука! Пази! Чакай, взем диамантите. 7 диаманта, трябва ми още един. Но се, не се самоубивай. Брат, не се самоубивай, му гледай. Аз хубаво гледам, ама... Къде са червените? Стой! Стрели. Нямаме емералди, трябва ми още един. За какво бе? Да си купа балонче да имам също. Балонче той е па. Да липна. Стой да купа още стрели. Взем за последните диаманти и апгрейдвам демиджа ни. Искам да го спечелим това. Еми аз искам, ама... Ще взема и девети диамант. Брат, какво се чува тук? Нещо като стъпя и се чува. Идвам. Може да привличи вниманието на тази, отивам да изчупа леглото. Няма да стане, ще чакай ме. Ще стане, стой, кажи ми ако идва си имам телепорт. Не ме гледа, моля ти се, трябва да изчупа леглото, иначе няма да бием никога. Още 2 диаманта ще ми трябва, и два се, не знам как ще го направят това, защото тя вече ти обърна внимание. Как ми обърнала внимание? Ми обърна ти внимание, тя се разкара от мен. Ако падна, губа ли си всички неща? Да. В смисъл, броните ти остават. Брат, къде са червените? Не знам, кампят някъде в центъра. Не, къде им е базата? Центъра, някъде кампят. Де да знам? Брат, ела да я убием та, писна ми. Брат, дай да ги ръшкаме, в смисъл, залежи. Паднах! Не мога, бро. Ще ти кажа една тайна само и аз паднах, докато не гледаш. Как така бе, човек? Как така? Изгубих си всичко, монстъре. Еми и аз. Нали не се губеше нищо, бре? Казах, че се сгуби. What the fuck? Не слушаш ли? Губи се.
Василе. Джиджи, мамко. Добре, взимам си пак това за емералдите. Ами, дай да ги ръшкаме, давай. Купувам, чакам, не знам какво да чакам и аз. Ао, Бецуи, о, ще счупят леглата след 60 секунди. Връщам се. Емералди взимай от центъра, бързо. Взимам. Ти тъмън викаш, то си играе 20 минути вече. Играта... Къде ти скача? Да. Добре, взимам последния емералд от центъра и идвам. Чай, трябва ми само един диамант. Въобще не се сетих да издебна някои хора, които си минават. Сега взимам арбалет. Арбалета ли стреля по-точно? Много ясно. Добре. Как ми си чул цела толкова хубаво? Я да я пробвам. Тази ендър перла. Добре. Аз съм! Знам бе. Как скачи? Не, какво хориш на там? Ами не знам и аз. Търся емералди дали се спаунват на другите бази. Не се спаунват. Ами ето на... мисля, че има други. Добре, с 35 демидж сме. Добре, това не е макса, ама няма значение. Ау, чупиха се. Емералди за това... Не, аз няма стрелял с арбалет, няма го взема никога. Колко струва арбалета? 7 емералда. Ще взема само перлата. Това път няма да я пъкътна. Предсакал си ендър перла? Не. Аз ще взема арбалета. На смисъл, тя аз просто имах ендър перла в мен, като ме убих. Това е доста по-точно. Горе! Монстър е горе на дървото е. Добре. Брат, защо не се излиза? Бой! Уцелих! Та няма никаква броня, човек! Не бе, има, просто мисля, че не си се вижда. Уцелих я. Добре, буквално ни трябва 20 дяло. Нещо ни е бомбардирани. Фак. Прикривай. Откъм. Тя е с арбалет, човек, буклук. Мога да я бутнем. Пром да я бутна. Добре бе, това бати трай хардъра. Нали? Брат, това е Roblox, какво очакваш да не трай харди? А другите къде са? Това е само един. Има още много хора. Капият в базата си. Оцелих. Фърна топка. Нямам още арбалет, човек, трябва ми още. О май гъд, тя ще ни гръмне конструкцията. И какво като? Хедшот? Не. Стрели да купя. Емералдус. Ела бре. Не знам дали има фол демидж между другото, нямам никаква представа. 5 емералда, трябва ми още 2. На мен е още 8. Още 12. Отивам се диаманти, гледай дали ще ме стреля. Ще стреля много ясно. Мизерник. Брат, не мога го целя, но... Добре, ще седа на диамантите. Ти стрел там. Скочи! Тя ме свали последния път. С балон! Не може да оцеля с... Пада! Не, ще стигна! Тя пусна си, много си боя, си пускай, идвам при теб. Нещо ме оцели! А, лети! Патри, какъв той трайхардър, бе? Не знам, той играе играта, той знае играта на изуст. Игра, бе. Монстър идва към мен, оцелих. Аз съм матч финишва се, заминахме. Как бе? Ти умря! Да, защото нямаме легло! Браво, монстре. Ама аз ти казах, не играй с мен такива работи, аз не мога да игра такова нещо. Аз съм с дървения меч. Тя е семералден меч. Вярвам в тебе, ама не вярвам и че ще спечелиш. Не вярвам въобще нищо. What? Синия отбор спечели. Какъв беше тоя? Защо беше толкова голям? Знаеш колко демичи набих? Нищо, второто място пак е добре. Добре. Като за първа игра не беше толкова зле, за жалост, онова животно не знам как се беше нацепило, обаче беше два пъти по-голям от мен. Набих му супер много демидж и не умря. Но, второ място пак е добре като за първа игра, особено когато никога не си играл Bed Wars в Roblox. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не си иде всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път.